Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го минути след края на матча между Левски и Лудогорец. Завършва с убедителна победа на Лудогорец с 3 на 0, при това на Герена. Трудничко ми е да намеря думи след този матч. Най-вече след представянето на Левски, което беше крайно постничко. Добре, ти как си го обясняваш? Не знам как си го обяснявам, затова казвам, че за пръв път, Джоро, откакто почнахме да правим този формат на предаването, ми е много трудно да намеря думи, с които да обясня играта или по-точно липсата на игра от страна на Левски. За мен лично е срамно и обидно, който и било отбор да дойде на Герена и да вкара два гола до 11-та минута. Абе, хора, това е Левски, бе. Това е Левски, играе на Герена, без значение, че няма публика в момента, поради обстоятелствата, които, за съжаление, са в цял свят, не са само при нас. Значи, отборите, които идват на Герена, трябва да губят с 2 на 0 до 11-та минута. Не е Левски да губи с 0 на 2. Така е, но аз мисля, че ти говориш за отбори, които, това важи не само за Левски, това важи и за ЦСКА. За отбори, които ти си свикнал да подкрепяш в близкото и не толкова близкото минало, както и аз. Този дух на Левски и този дух на ЦСКА бяха преди години. Сега може би трябва рестарт, за да се получат нещата. Така, това казвам ти го само като мое мнение. И в близкото, и в по-далечното минало, и в настоящето съм подкрепял само един отбор, това е Левски. Не ми се е налагало. Аз ти говоря за този менталитет, за който ти говориш. Не ми се е налагало да препознавам. Да, абсолютно си прав за менталитета. Явно изчезна от Герена. Пак казвам, не е нормално, който и да било отбор, да идва на Герена и ти повежда с 2 на 0 до 11-та минута. Освен ако не е Байер Мюнхен и Реал Мадрид, макар че преди години това не беше прието. Има едно култово изказване на една от легендите на Левски, която гласеше: паднахме на Герена с 0 на 1 от Реал Мадрид. 2 часа след края на матча не смеехме да излезем от съблекалните от срам, че сме загубили на Герена. Сега губим до 11-та минута с 0 на 2 не от Реал Мадрид, а от Лудогорец. И... Който беше надигран от ЦСКА преди 3 дена. Тотално надигран. Още по-лошото е, че следващите матчове за Левски няма да са по-лесни. Гостуване на Локомотив Пловдив и символично домакинство на ЦСКА – София. Ако продължават с тази игра Левски, не само няма да взема точка, ами ми се струва, че голата разлика няма да бъде много лицеприятна. Затова е хубаво футболистите на Левски да разберат в кой клуб играят, ако все още не са го разбрали. И по-конкретно чужденците, за които през седмицата се появи, излезе информация, че са подавали жалби до УЕФА, че не са си получавали заплатите, за колкото и ще месеца да са, според едни информации за 3, според други за 4 от началото на годината. С тази игра, която показаха днес, те доказват, че те трябва да дават пари, за да играят за Левски, а не Левски да им дава пари. Камо ли па да се оплакват, както казваше едно време батито лека му пръст, на FIFA, FAFA и FUFA. Тези футболисти трябва да дават пари, за да играят в Левски. Не да се оплакват, че не са получили пари. Ами няма за какво да получат пари. За какво да получат? За тази продукция, след която половин България няма да може да спи спокойно. Защото това беше едно размотаване на фанелката, едно нищо правене 90 минути. Добре ли е? Чакай сега малко. Значи с Черно Море имаш един импулс.
доста прилична продукция, особено първото по време. С Черно море имаше... Не са безобедени отбор, напротив, те са по принцип винаги бяха такъв един неудобен съперник. И... Черно море имаше импулс, аз и смятам съвсем нормално похвалих футболистите след епизода ни за матча Черно море-Левски. Действително много симпатично, много приятна е за окото игра. На хъсана от първата минута. Преса срещу тима на Черно море. Наистина матч, в който видях такава игра на Левски, даже така по памет озаглавихме и епизода тогава, Левски заприлича на Левски. Да, тогава Левски наистина заприлича на Левски. А днес? А днес заприлича на този Левски, който никой не иска да вижда, като игра говоря. Иначе това си е нашия. Левски, хубав, лош, това е. Да, ясно. Финансовите проблеми не са приятни. Ясно е, че футболистите и те имат семейства, които да хранят. Ясно е, че като не си получавал пари от доста време, най-вероятно има спад в мотивацията, в тонуса. Ами добре, тогава не трябваше ли, както говорихме с тебе преди известно време, тази година да бъде нулева, да се навалят млади футболисти, хора от школата, а да не се правят пак кръпки. Жоро, доста по-разтегателна, доста по-обстойна е тази тема. Значи аз не виждам разлика между, айде да го кажем в кавички, българския Левски през първия полусезон и през втория полусезон, в който се взеха чужденците. Може би наистина удар в десятката е вратаря Звонимир Миколич, който апропо и в този матч ни спасил доста по-неприятна загуба от това 0 на 3. Абсолютен удар в десетката е това, поне според мен. Оттам нататък единия бек на приливи и отливи, другия бек по-скоро трагедия. Тумадаске, да не кажа кръгла нула, но по нищо не се различава от някои юноши, които Левски има. Билал Бари, даже не искам и да го коментирам. Не, в случая не е необходимо да се прави някакъв кардинален анализ или детайлен анализ. Не правя кардинален анализ. Или детайлен, безмислено е. В крайна сметка... Правя кардинални изводи. Ти спомена за мача с Черно море. Тогава, ако се сещаш в предаването, казах, че тъй като имах известни съмнения, казах, че искрено се надявам това да не е фойерверк, да не е изключение от правилото. За момента обаче, за съжаление, се получава точно така. След една изключително силна и приятна игра, дойде днешния абсолютен провал срещу Лудогорец. Пак казвам провал като игра. Като добре, дай да приключваме, че съм малко в по-форс-мажорни обстоятелства аз в момента. Ами, само може би за накрая искам да задам един въпрос. По-скоро към все още действащото ръководство на БФС. Много ми е интересно да разберем кога ще има свирена дуспа срещу Лудогорец. Да, това е друга тема. Това е всъщност постоянна тема. Абсолютно, да кажем, положения, които се свирят, поне едното можеше да бъде оцен. И тук изобщо не искам да нападам съдията Валентин Железов. Ма изобщо. Който и да беше на него проблема място... Проблема е комплексен и то отново... Който и да беше на него място, резултата ще да бъде същия, като отсъждания. И абсолютно по същия начин съм убеден, че в противниковото наказателно поле поне едното положение ще да бъде отсъдено. Най-вероятно и двете, но поне едното. Ясно. Ми добре, да видим. Сега то ще има още мачове. От тук нататък сините се стягат. Пак казвам, предстоят два далеч не по-лесни двубоя.
поне от към игра да го докараме малко по-добре. Добре, нека да спрем така. Спокойна вечер на всички. И продължаваме и така. Добре. Чао, лека вечер.